Здравейте! Днес ще ви покажа как да рециклирате всичката хартия, която се натрупва в дома ви. Спомните ли си, че преди ви бях казала да пазите всички възможни липчета, дори и техните дръжки? Ето сега ще видите едно от приложенията на домашната хартия за украса. В ежедневието си разполагаме с всякакви пликове. От подаръци, от месарницата, от магазините, в които пазаруваме. Това е използвана хартия за печене, която има чудесен цвят и текстура. Вижте колко красива става. Това е хартия от хляб, купен от съседния супер. Вижте колко е красива и тя и колко възможности дава за украса. Това е тишу, извадено от кутията с обувки. Това са също разни малки пликчета, а тази прекрасна розова хартия се носи чак от Австралия, защото тук няма такава. Но и тя е от хляб. И така, днес ще ви покажа как да си направите цветя от хартия. Разбира се, има страшно много майсторки, които правят уникални цветя от хартия. Моите ще бъдат загатнати цветя. Няма да имитирам истински цветя, защото не притежавам това умение. Но пък ще ви покажа как да направите цветя, с които да декорирате венец или букет или картичка, която да изпратите на някого и пак да покажете личното си отношение и времето, което сте отделили в мисли за него. Избираме розовата хартия и хартияните дръжки от една от турбичките. Най-хубавото в хартиите, че може да се използва всяка тяхна част и най-хубавото друго е, че се използват намачкани. Колкото по-намачкани, толкова по-интересни, толкова по-меки и толкова по-пластични за работа. Аз лично ще използвам ето това назъбено ръбче, за да направя листа за бъдещото цвете, което ще увия около ето това стебло. Нужни са ви само ножица или пила. Изрязвате една ленка. Няма значение колко сантиметра е дебела лентата. Всичко това зависи от дължината на така наречените листенца, които ще направите. И започвате бавно и старателно и търпеливо най-вече да нарязвате парченце по парченце, парченце по парченце. Ето така. Така, имаме вече готова лента. Взимаме ножицата и леко накъдряме така наречените листенца в едната посока. Не натискайте много, за да не ги скъсате и цветето ви да стане малко по-раздърпано. Много внимателно, както ни учиха в детската градина. Хартията между ножицата и пръста. Ето така. Получи се къдрава лента. Сега започваме единствено да я навиваме с помощта на малко лепило. Започваме с лепилото да усукваме около тази някогашна дръжка. Не е нужно да слагаме лепило на всеки милиметър в хартията, но пък от време на време, за да се закрепи цветето ни, е хубаво да мацваме. Вижте какво разкошно, розово, нещо подобно на морска актиния се получава. Единствено от вас зависи колко голямо ще бъде цветето и колко листа ще има. На мен ми харесва такова с малко листа. Така че ще го оставя до тук. Ще залепя добре. И ще започна второ.
Сега вече имаме две цветя. Другият много лесен начин да се правят цветя е като просто се изрязват листа и се закрепват едно в друго. Нагъвате си хартията. Всъщност отново изрязвате една лента. За да е по-бързо я нагъвате на няколко карта. И изрязвате няколко листа. Взимате отново хартиената дръжка. Намацвате я хубаво с лепило. Оставяте и да изсъхне. И започвате да залепвате едно по едно цветчетата върху нея. Тук работата е по-пипкава, защото ще ви се наложи след всяко едно листенце да слагате отново и отново лепило. Затова аз ви съветвам да си мацнете лепило на едно листче, да топвате следващото листо в лепилото, да внимавате да не залепне всичко по вас и хоп, да слагате второто. Видяхте колко лесно се получава. Може да му залепите маниста, може да сложите различни цветове хартия вместо тичинки. Това е най-лесният начин. На вас оставям да експериментирате. Оставяте го да изсъхне, докато изчистите лепилото от носа си. И сега ще ви покажа какво може още да се направи. Вижте това цвете и вижте това цвете. Направени са на абсолютно един и същи принцип, само че тази хартия тук е намачкана, а тази не е. И тук имаме по-малко намотки, а тук повече. И вижте колко голяма разлика се получава. Тази роза е направена пък на този принцип, само че от хартия за готвене. Използваме хартия за печене. Нищо не изхвърляме. В средата само съм залепила малко бяла прежда за тичинки и лекичко съм оборила с запалка първите няколко слоя от хартията. А ето една роза, която е направена пак на този принцип, само че без обгаряне и без добавяне. Просто лепия едно след друго, листенца, листенца, листенца. Като единствената друга тънкост е, че тези изправени листенца съм убила ето така с ножиците. И сега предлагам всички тези красоти да направим една картичка. Трябва ви обикновено картонче за картичка, което пък всъщност може да изрежете от стара кутия или от каквото и да е. Кутиите от прах за пране, вътрешната им част, са страхотни за картички. Естествено е. Изрязвате си някаква форма. Да кажем, така. Разбира се, може всичко да направите, аз в момента си измислям. За да видим какво ще се получи.
Хващате всичките тези рози и ги залепвате от едната страна на картончето. Когато работите с рециклирана домашна хартия, особено хартия за печене, слагайте повече лепило, защото тя е восъчна, леко мазна и е хубаво да има възможност да хване добре. Смело сложете още лепило. И го оставете малко да изсъхне. След което ще използваме за затягане ето тези съвсем мънички парченца, които ни останаха от изработката на първите цветя. Изрежете си някакво парченце, ето такова, и много внимателно и старателно го залепете върху цветята, които до сега съхнеха потопени буквално в лепилото. Притискайте много внимателно, докато изсъхне. Може да го защипате и за щипка за пране, но пък тогава рискувате щипката да залепне за хартията и когато я отлепете, всичко да се разкъса. Затова разчитайте на пръстите си. И проявете търпение. Междувременно хартийката, която залепихме, изсъхна. Спомнете си онова парченце, което изрязах. Сега ще подгъна краищата му, така че да станат малко по-ефектни. Този номер с ножицата може да се прави дори и с картон. Може да си помагате с пръсти. Когато веднъж започнете да рециклирате хартия и да се занимавате с нея, ще откриете колко невероятни възможности има, ще започнете да я чувствате и да правите много красиви неща. Така, имаме тази част и имаме тази част, която е стабилна, но грозничка. Затова слагам отново лепило, без да се страхуваме да го използваме. И закрепваме. Така. Хубаво е отново да придържам. Ето това се получава. Ето тук все пак са останали следи от лепило. Ето един лесен начин да ги скриете. Взимате черен фломастър и започвате да рисувате точици. Тези точици ще се превърнат в чудесен фон за цветята, които до сега сте правили, и ще изглеждат като разпилени от вятъра тичинки или зелца. Нещо подобно. Може да наслагате такива точици дори на местата, където няма лепило за триене. Просто ето така, за да изпъкнат повече цветята. Още по-хубаво ще има, ако имате и бял перманентен маркер. Добре.
направите и бели точки. Или в някакви други рисунки. Може да нарисувате пеперуди, мушици, снежинки, ако решите дори. Малко като в част по-трудово, но пък е много приятно. Аз всъщност обичах часовете. Даже всъщност в момента ме е яд, че децата учат някакви неща от учебници, а не изработват нищо с ръцете си. Ако пък случайно имате и златен маркер, тогава вече може да направите чудеса. Аз обаче тук си рисувам с белия все още. На същия принцип златни точки. И малко злато в тревата. Изобщо дорисувате си както си искате и както сърцето ви води. Ако тази идея ви е харесала и съм ви изкушила да рециклирате домашна хартия, ударете ми лайк. Абонирайте се за канал Развихрено и ще ви чакам с нови идеи следващата седмица. Приятни занимания! До скоро!